Най-българските букви. Е двойно. Вие сте старите ни къщи, стайни проходи, стълбища, балкони. Разрушиха ви и настаниха духовете ви в А, Е, Я, стандартни блокове. Е двойно. Под твоята двойна стреха заседаваше Комитетът на българското единство. Сега на твое место възникна позволено Я, а срещу него се гордее диалектно Е. Сега България е разделена на хляб и хлеб, на мляко и млеко, на няма и на нема. Ти бе съдба и път за нас и съсъд на кръвта ни. Ти беше храмът за независима България, но рухна, като кътник те извадиха. Сега пред мен е зяпнало от изненада ато на чета и нахално ми отвръща ято на летя. Букви и заместители са сградите на нашите умствени предградия. Мисълта ни се засели в едипови жилищни комплекси. Нови, като новини, грозни, като угризения.